Thank you.
и други. Значи, имаме подаръци за всички деца, които са слушали. Вие, милични дечица, знаете, че никой никога не вижда дядо Коледа. Дядо Коледа идва и през комина влиза и оставя подаръците до врата. Но понеже ми казаха, че вие много слушате, много сте добри, и аз дойдох да ви видя и да се запозная с вас и да ви дам лично подаръци. Колко хубаво! Да видим кои деца са слушали най-много. Списъчно. Спри, дай. Аз? Май спря.